Да. Има пчела на камерата, има пчела на камерата! Здравейте хора! Знаете ли къде отиваме днес? Да отиваме на Поход до Черни връх и часа е 8:30. Ние в 9 трябва да сме на хижа Алеко. Ганьо, за тебе Алеко е само хижа на Витуша. И като цяло аз не го виждам как 9 часа ще бъдем. Даже 9 часа са тръгвал там. Супер. А ние 8:30 още сме тръгнали от вкъщи. Но като цяло няма никакъв... Трябва да превземем. Той отива да превзема Витуша. Точно се надявам сега да изляза и да не е някаква мега мръсната шига. Това е тази светлина, бе, брат. Се надявам да не е някаква... Виж времето кое е пяло. Ема точно то ще ирам. Сега, да. Да. И после си остане бърджи. Но, най-ядки. Друга порода батко ус. Чакай, къде е сълзата от враг? На гърба ми. Да. Може аз не иска да си поплача на това изкачване. Какво взем за ядене? Вираме. Не искам между за първи път аз не нося никаква чанта или раница. Той мътна раница. Браво, голям си. Голям си. Къде са ми кифличките с мала да ви? Бесен. Ехо, паркирали сме ние и вървим сега нагоре към другите и дано има много хора. И да има други такива бавни като мен, че да не изглеждам смешно най-отзад. Защото нямам сили да ви изкачам. За сега времето между другото е много хубаво, защото е такова хладно. Подуха ветрец. Има и слънце. Но предпочитам да има слънце да духа така ветрец. Отколкото е някаква мръсна шега. Потеглила сама с това. Сега ли момент да кажа, че ми е много топло и че съжалявам, че съм се облякла нещо по-леко. Бяхме взели поени щик. Поне този път съм се обула удобни обувки. Да не мрънкам пак, че ме болят краката. Чакат. Сложила съм аз ултрабуста и минали сме 3 км и 400 метра. Топло е. Много е топло. Ние останахме последни от групата, понеже много забраха да ставите на камерата. И се налага да спрем на няколко пъти. И сме последни, но няма значение дали си първи или последен. Важното е да се изкачиш догоре, така или иначе. Потухва ветрец, който е хубаво, защото иначе може би днес вече чакаме да умрем от жега. Значи, вижте, има хора с колела. Има... Много е красиво, между другото. Не знае, много яко. Мисля, че последния път, в който катерих нещо такова, беше на 7-те Рилски езера, 2017. И сме ходили на Златните мостове, обаче аз там остей направо. Там на Златните мостове аз изморих 13 пъти, спрях с 16 пъти, не спрях да мрънкам. Тук е една идея по-добре. Ами да. Има пчела на камерата, има пчела на камерата! Така. Хора, не трябваше да идваме на поход. Днес на вече остават колко? 17
Стълба, 17 стълба остават още. Аз вече не издържам. Искам да седна и да си направя една едночасова почивка, разбирате ли? Просто е... Не ми е толкова, както ви казах по-рано, не ми е толкова проблеми с качването, колкото ма боли ставата. И... да, ама няма как. Трябва такива работи да има. Хора, аз се качих. Във вода съм. Не мога да поема въздух. Но се качих. И съм много горда. 12 км преход и бами се майката. Важното е, че се качих. Без значение как е, защо и че те от нашата група вече тръгват надолу, ние сега стигаме. Но, пак към важното е, че съм се качила. Направо ще пукна честно. Между другото, в интерес на истината, много е красиво и аз се чувствам наистина горда със себе си, понеже наистина имам невероятни болки в краката. И цялото това нещо сме го изкачили за 2 часа и половина, което ако го кажа на някой, най-вероятно да ми се изсмее. Но през този час имам наистина много зверски болки в ставите и това, че съм успяла изобщо се кача догоре, за мен като цяло това е голям успех. Гордея се със себе си и сега се разхождам. И разглеждам, защото наистина е много готиничко, много красиво. Много искам да снимам хората. Гайс! Тръгнахме надолу вече. Починахме, си хапнахме, пинахме. Ето го Стоян. Озбачил, сълзи от врагове. И да, краката за жалост още много ма болят. Но най-ядки са като си легна вкъщи, като се изкъпя, като си дигна краката на възглавница. И оле. И просто ще бъде прекрасно. Мисля, че това беше страхотен ползотворен ден. Но съм доволна, че си спендахме нашата годишнина така. Малко връзка с природата, връзка с други хора. И да, като цяло, какво да ви кажа, със сигурност, ако не сте се качвали до тук, понеже аз за първи път се качвам на Черни връх, ако не сте се качвали до сега, сигурно се качете. Вижте кученцето. Това е сладко. Та да, ако не сте си... Оле. Ако не сте си... Чакайте, че исках да кажа нещо, ама кученцето беше много сладко, исках да го сням. Ако не сте се качвали до Черни връх, както в случая аз не се бях качвала. Ами като цяло би ви казала, че заслужава. Щом аз с моите оплаквания и болешки се качих, всеки може. Да не ви казвам какви баби и дядовци видяхме по пътя. Оле, те като пичови се катеряха, бяха по-бързи от нас. И да, така че, ако се чудите дали да се катерите до тук, бих казала да. Бих казала да, заслужава си. Готино е, горе също е готино. Може да си хапнете. Има скаричка. Гледката е уникална, невероятна. И като цяло просто свързвайте се по-често с природата, защото това помага душевно. Душевно, просто си даваш мир на душата, свързвайки се с природата. Не за какво се сетих. Тате, помахай на камерата. Стига, маха. Тате, помахай на камерата. Стига, маха, стига. Хора, казвам ви, не трябваше да има поход. Не трябваше да имаше поход. Не трябваше. Аз съм, че съм като един истински герой. Клаца е там. Краката вече не ме държат. Цялата съм в као, защото Стоян има послуша и навръщане по средата на пътя. Минахме през едно място, през което не сме минавали. Аз му казах, че не сме натам. Не били сме ни натам.
И да, наистина, просто нямам търпение вече да се прибера, се изкъпя да си легна да се почина, защото краката не ме държат. И наистина се чувствам като един герой, защото за мен да го изкача това, тия пчели, да го изкача това за мен си цяло постижение. Така че да, благодаря ви отново, че изгледахте този влог и да дойдете и вие.